Седнали да ме съдят и да обсъждат живота ми? Я да ви попитам, защо първо не погледнете себе си? Или може би си въобразявате, че сте по-добри, че сте безгрешни? Защо толкова лесно забравяте своите собствени грешки, своите пропуски, своите моменти на слабост? Нима паметта ви е толкова къса, че сте забравили всяка дума, която някога сте казали прибързано, всяко действие, което не е било съвсем правилно. Лесно е да се посочва с пръст, нали? Лесно е да се хвърлят камъни в чужда къща. Преди да си позволите да поставяте оценки, да давате присъди, да разнишвате чуждия живот, замислете се дали сте достойни за това. Дали вашият живот е толкова безупречен, че да ви дава правото да съдите? Всеки носи своя кръст, всеки се бори със своите битки. Моят път е мой и аз нося отговорност за него пред себе си. Вашите критики, вашите злобни коментари, те са просто ехо от собствените ви несигурности. Може би ако се фокусирате върху подобряването на собствения си живот, вместо да се ровите в чуждия, ще откриете малко повече мир и смисъл. Аз съм готов да живея с моите решения, а вие, готови ли сте да живеете с вашите? И помнете, че колелото се върти и животът често поднася изненади на тези, които бързат да съдят другите.